Ставайте деца. Мамо, още малко, моля. Добре, ще гледате телевизия. Аз да не съм умна майка в понеделник 7:30 да ви пусна да гледате телевизия с горели в очите. Особено ти, Борисе. Я, марш бързо в баните да се мият. Бързо в редица. Борис първи. Бързо, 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 ще закъснеш. Излизай, бързо, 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 отивай се. Виктор, бързо, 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 отивай до туалетна да се миеш. Бързо, излизай по-бързо. Излизай. Алекс, бързо отивай, бързо, бързо, ще закъснеш за училище, ще ти пишат двойка, бе. Бързо, излизай. Бързо. Ей, стар, бързо, бе. Бързо, бързо. Айде, бързо, излизай, излизай, излизай. Учителката ви написа двойка. Моля!